Значи момчето пожелава да е живо и здраве. Много любов, много щастие. Любов, щастие. Най-вече здраве. След здравето идва всички хубави моменти. Подарявам на детето 30 евро да бъде щастлива. Това е от сърце. Нека бъдат живи и здрави. Какво искаш от сърце? Да чека да продължава. Нека ви чека да продължи. Иска да поздрави и да пожелая много здраве и щастие на семейството, да се отгледат детето, да бъдат живи и здрави и много-много целувки. Подарява на детето 30 евро да си купи някакъв подарък и каквото желая. И така, нека чекал да продължи. Нека да бъдат живи и здрави. Дъщеричката им да израсне в много щастие, много любов и нека намери съпруг, който е милионер. Всяка една жена това го мечтае. И подарява 30 евро и иска желанието. Такъв кръцки кичек, що мина от Гърция, нека да бъде вип кичек кръцки. Cut!
Препоръчвам ви оркестъра. Дами и господа, следващия е... Ама той нали... На Нели сестра Силва. Ама ти откъде изкарате много хора? А, това е Женса. Значи сестра, която е в момента тук, а брат на Нели Дидо го няма в момента, искат да си подарят подаръка на хубавото момиченце. Нека са живи и здрави. Всичко, което се пожелая да се сбъди, най-вече, най-вече здраве пожелава тя. Нека да бъдат благословени от Бог. 20 евро за оркестъра. От кога чакате? Плюс-минус фичека. И 50 евро подарява това хубаво момиче, която се обяви за сестра. Мале, и те са около.
много, много. Добре, че не сте във време, там са отславено, да знаете много. Значи подарява 50 евро и пожелава на детето да е живо и здраво. Лили и Борко, моля ви се, искам да ви кажа, посещайте ме за имената, защото аз много хора не познавам. Вече всички го познават, а се казва Мухарем. И искам да ви кажа, защото ще ми бъде много приятно да се запозная с всички по-отделно. Една... Знаете ли, Попка? Тя иска да вземе микрофона. Майката и бащата да видят един хубав зет от това хубаво, прекрасно момиче, които се мъчат да й гледат да стане много голяма за тях. Добре, нека пожелание на оркестра един малък кратък проза. Секунда само. Нека да се вдяхме Елюшката, нека да дойде тука, защото това
от Наско жената. Много добре го познавате. Най-добрият кларнетист в Хаген и в цяла северна Германия. Корева 100 евро на тези хубави, една от най-хубавите двойки в Хаген и в България. Госта Алешата и Севчана. Нека са живи и здрави. И 100 евро за салко. Сега, нека да кажа, защото Владинка е правила две сватби. Другата сватба е била на Синаи, салко, и за тях подарила 100 евро. Защото не е присъствала. Това е един голям чест, дами и господа. Не е била България, но все пак има голямото задължение да се отчете. Това е приятелска гледна точка. Искам за тези две сватби, които не е била в България, тя да пожелая един хубав поздрав. Тя ще го каже горе. Сега, е 10 евро подарява на оркестъра. Не бързайте, аз ще ги донеса. И следващия поздрав специално за